Зоните с потенциал за икономическо развитие, зона изток, както казах, НПЗ Искър, Слатина, Кърл, Бан 4 км, Бан 7-11 км и зона север, зад Баровия район и военна рампа, изток-запад, Илиянци, изток-запад. И разбира се, централната зона. Центъра с два мустака, така да ги наречем, Борисовата градина и Южен парк, тъй като те представляват едно компактно цяло, могат да се свържат с централната градска част. Тези зони за приоритетна намеса считаме, че представят в максимална степен могат да се постигнат ефектите на интегрирания план, концентрация на ресурси, синергичен ефект, мащаб на ефекта от обновяването и така нататък. Много е важно колко и какви ще бъдат зоните по отношение на целите на интегрирания план. Ако, както каза и говорещите преди мене, ако зоните са твърде много или твърде големи, разпилява се ресурса, не може да се постигне този ефект максимален, който да се почувства в тези територии и трудно се постига синергичния ефект. Ако пък са твърде малко или твърде малки като територия, да, получава се много добро обновяване, но едни малки територии, които представляват, да ги кажем, едни островчета на територията на града и не може да се получи този общоградски ефект. Така че на базата на тези съображения трябва да се определи броя на тези зони. Нашето мнение и така с консултации с Столична община, с Министерството на регионалното развитие, че София не може, няма как и не бива да се ограничава само с 3 зони за въздействие, както е в повечето, както е за всички градове всъщност, които разработват интегрирани планове. Просто мащаба на града е друг, проблемите са му различни и няма как ние да ограничим интегрирания план само в 3 зони. Методическите насоки не ограничават принципно броя на зоните в интегрирания план. Това ограничение проистича от схемата за безвъзмездна помощ, която там са поставени ограничения до 3 зони. Ние направихме някои консултации с МРРБ и с Столична община. Може ли Столична община да предложи и да разработи повече от 3 зони? Също така, другия въпрос, който пред нас стои и на който сме потърсили отговор е какво става с проекти, които надхвърлят територията на определена зона. Това са основно инфраструктурни линейни обекти от общоградско значение, примерно метро, трамвайна линия, велоалея, важна транспортна артерия, която не може да се ограничи в една зона. Общо взето разбирането на управляващия орган и отговора, който получихме е в посока, че вероятно ще се допусне за София повече от 3 зони, като разбира се не трябва да се прекалява, тъй като броя на зоните и размера им трябва да е съобразен с наличните финансови ресурси, с целите на интегриран план, както казахме. Не можем да твърде много да разпилеем проектите, защото ще се загуби най-важният ефект от интегрирания план – концентрацията на ресурсите и синергичния ефект. Също положително е отговора и по отношение на линейните обекти, които надхвърлят границите на определените зони. Така че получихме разбиране от управляващия орган в това отношение. На базата на тези анализи и консултации, предложението за зони за въздействие е показано на тази карта. Тук се виждат условно приетата схема 4-3-2-1, значи 4 линейни обекта от общоградско значение, които надхвърлят границите на зоната. Това са източна тангента, булевард Тодор Каблешков, западна тангента и 3 метродиаметър. 3 социални зони – северо-исток, северо-запад, запад. 2 производствени зони – изток-север и една зона за публични функции – център. Считаме, че тази формула или това предложение 4-3-2-1 е оптимално за град София като брой, размери и обхват на зоните и е съобразено с финансовите, времевите и кадровите ресурси на града.
и дава възможност за максимален синергичен ефект, както в рамките на отделните зони, така и при взаимодействието на отделните зони на общоградско ниво. Тези зони покриват около така предложения обхват, покрива около 1/3 от територията и населението на града и включва най-важните транспортни проекти на общоградско ниво, предвидени за реализация в следващия програмен период. Най-проблемните жилищни комплекси по отношение на качеството на средата в северните и западните части на града. Двата най-големи ромски квартала, Факултето и Христо Ботев, двете най-големи промишлени територии, северната и източната, концентрираща голяма част от индустриалната база на града и с потенциал за развитие на нови, модерни, високотехнологични производства. И едни от най-големите градски паркове, Борисова градина, Южен парк, Западен парк, Северен парк. Да. Разбира се, главният градски център с национално значение. Концентрираш функции и дейности с национално значение и уникално културно-историческо наследство. Така предложения обхват на зоните ще допринесе за изпълнението на ключови цели за развитието на града. Казах вече, реализиране на важни инфраструктурни проекти от общоградско значение. На практика с тези 3 транспортни артерии ще се довърши и ще се затвори така наречения втори градски ринг. Знаете, в момента усилено се изгражда южната дъга, започва изграждането на западната, в бъдеще северната скоростна тангент, така че външния ринг малко или много вече ще бъде факт и по този начин ще се завърши и вътрешния ринг и това ще даде възможност ще се завърши скелета, транспортния скелет на града. Метрото, третия метродиметър също ще завърши схемата на метрото и на практика вече системата ще функционира на територията на целия град. Една ефективна, надяваме се, метросистема. Втората важна цел – ще се намали пространствения дисбаланс в развитието на града. Много отдавна във всички стратегически документи, общи устройствен план, общински план за развитие, стратегии и така нататък се отчита това разделение или този дисбаланс в качеството на средата между северните и южните територии, до някъде между западните и източните територии. И във всички тези документи една от стратегическите цели се казва развитие на северните територии, развитие на града на север, отпушването на територията и така нататък. За сега това остава само като думи, няма практически реализация на тези намерения. Считаме, че точно общинския план, точно интегрирания план, концентрирайки максимално финансови и други ресурси в тези зони, ще допринесе за намаляването на този дисбаланс и сега на практика с този план за първи път има реална възможност за осъществяването на тези цели, за балансирането на северната и южна територия на града. Свършвам. Друга важна цел е да се стимулира икономически и инвестиционен потенциал на града, в развитието на модерна икономика, базирана на знанието, иновациите и така нататък. Това също е една цел, която се повтаря от много време в почти всички стратегически документи. Считаме, че комплексните интервенции в тези предложени зони за икономическо развитие ще могат да отключат този инвестиционен потенциал. В зоните са включени териториите на Българска академия на науките, там са предвидени проекти за реализация като технологичен парк и така нататък, които ще могат да стимулират това иновационно развитие, този иновационен потенциал. И не на последно място ще се използва в максимална степен уникалното културно-историческо наследство на града, най-вече на центъра, отключването на туристическия му потенциал. Центъра, знаете, крие огромен неизследван потенциал, културното наследство, вписването му в една система от пешеходни и публични пространства ще даде възможност максимално да се изложи то, да се използва и съчетано с една добре планирана туристическа стратегия и един глобален маркетинг, наистина може да постави София на туристическата карта на света. Няколко думи само за следващите стъпки. Предстои на базата на в тези зони, след като бъдат одобрени от Общинския съвет, разбира се, да се идентифицират проекти. Разбира се, ние сме започнали, направили сме един индикативен списък, той е съвсем
индикативен, т.е. това не бива да се приема като завършен продукт, това е просто началото на процеса на идентифициране на проекти. На практика всички проекти ще се определят след консултации с администрацията, анкетиране на жителите, срещи с бизнеса, експертни форуми, обществено обсъждане, предложения, така че ви призовавам да сте активни в тази част, да давате своите предложения за проекти в определените зони. Разбира се, ще се изследват възможностите за публично-частни партньорства, плановата осигуреност на териториите, възможностите за използване на инструменти от типа на Джесика и така нататък. Тук само съвсем набързо ще покажа част от проектите, те едва ли могат да се прочитат от тук, но така или иначе това са само индикативни списъци, те първа този процес, този етап от работата ще започва, така че съвсем така ще го просто слайдовете набързо ще ги премина. Разбира се, да, нямаме време, така че може би по-нататък с въпроси и предложения ще мога да доразвия някои от тези неща. Благодаря, архитект Балканов. Това беше един доста изчерпателен доклад за методиката, начина на избор